И коста хора, аз съм Nightridget и това е моята кандидатура за Simple World SMP сервера на Undefined. И да, това е моята кандидатура, ето това е спауна. Но нека да започнем първо с личната ми информация. Казвам се Иван, на 14 години от град Приморско и се занимавам с Minecraft още от версията 1.0, по-точно бета версията Minecraft. И да, реших да направя кандидатурата си в това в сървърчето ми, където просто имам така някакви по-хубави постройки, където ме кефят. В принцип си падам по PvP, затова спауна е някакъв такъв. Дай ще ви покажа. Сложи съм му да няма фал дейми, защото гамма 0 feet. И да, нека да покажа. В момента съм с 45 FPS. Но в принцип мога да дигам повече, просто компа ми не съм го загасил и така. Ето, нали следвате додолу, няма никакъв audio image, просто не може да умрете. И така. Малко болен съм и микрофона ми е бъгнал и така. Това е спауна. По-точно направя ревю на сервера, защото, нали ви казвам, тук има по-хубави постройки просто и да. Това не е нещо като реклама или нещо, просто синглплеер, просто не мога да измисля такова нещо, да го направя. И това съм го правил аз единичен само за Warp Jump, където ще ви го покажа най-накрая. За него ми е помогнал AlexBG. И така, нека да започваме с постройките в сърчето. Това е енда, който горе-долу се получи хубав горе-долу. Тук има една, нали казвам, аз обичам да игра по принцип PvP. Това е една дупка, където просто е бахти яката. Тук се заклещвате, нали не може да излезете. Абе, яко е направена. На LARP евента, не е тук на... Сега ще ви кажа на какво ниво. Да, не е това ниво. Даже не на това ниво, ето тук. Ето на това ниво тук, слагаме честовете и в принцип има граб евенти. Ама за сега не. И нека да покажем последния лап, който е Jump Purple. Тук сега ще ги правя тия хардове, мардове. И като паднете примерно и тук, не да правите и така. Аз винаги гледам с ваниш просто. И ви гледам. Когато примерно паднете тук, се връщате от тук, защото аз и без това гледам. И нали минавате го. Това е елементарен джамп, ама мен викам просто ми лагва и идвате тук и за първо място то даже сега дали сега ще направим и така. Защото това даже не сме го и направили. Смятайте колко сме тъпи. Оф. Така, пистън ми трябват. Пистън. Просто един пистън ми трябва. И да. След като преминете, нали, тук ще има едни плочи. Само да намеря къде бяха плочите. Ето ги. И така. Ето тези плочи идват и повече не мога да се на. Като дойде тук. Вече е свършено. И това някак си трябва да го джъмпнете, за да минете и да си вземете наградата, пак който не може да мине таковата, те губи. И да. Изпитанието е който мине първи, нали. Това да си дойде да си вземе наградата. Наградата е
Protection 4, тия също мога да се взимат. Храна, меч, който е Sharpness 4, тук още 4 лега. Инструменти може да взимате. Бих искал даже да сложа и малко и златни ябълки, защото все пак сървъра се нуждае просто от златни ябълки. И така, това беше от мен. По-скоро това беше от моята кандидатура. Дано бъда прият. Ако е така, ще пратя на Роналдо. На Роналдо. Ще пратя на Undefined. Ще му пратя покана по Skype и така. В принцип кандидатурата се искаше от 13 години. И ако мислите примерно, че съм някакво дете и ще дам IP-то на всички, това не е вярно. Няма го давам на никой. Защото сървър ме много ма кефи, следял съм поредици, лайкал съм клипове, даже съм се абонирал за вас. И така. До скоро, Undefined, дано да ме приемеш и така. Това беше от мен и довиждане.